Това е КЕВР, булевард Дондуков, номер 8. Ако сте недоволни от сметката си за ток, трябва да благодарите на тези хора тук и хората, които ги назначиха. ГЕРБ, Ново начало, БСП и Има такъв народ. За една година, през 2025 година, хората, работещи в КЕВР, вдигнаха цената на електроенергията повече, отколкото за 22, 23 и 24 година взети заедно. И сега казаха, ако хората са недоволни, да ни пратят писмо, а пък ние ще им отговорим. Някога. Освен ако не сте, разбира се, сина на Тошко Йорданов, който получи отговор за 2 седмици, регистрира фирма за търговия на електроенергия и точно в деня, в който се гласуваше падането на охраната на Пеевски и на Борисов, лиценза му излезе. Така че, нека се надяваме, че ще ви отговорят за 2 седмици като на сина на Тошко Йорданов или малко по-дълго. А ако не искате да се надявате, подпишете подписката, за да сменим това ръководство на КЕВР, което вдигна цените повече за една година, отколкото за предишните 3.